Комисията за защита на конкуренцията образува 3 производства заради евентуален картел при цените на храните. Ако бъде установен такъв картел, какви ще бъдат санкциите? Ще коментираме сега с адвокат Христо Копаранов. Добро утро! Добро утро! Господин Копаранов, да кажем сега на нашите зрители, да им обясним какво означава всъщност картел. Да, нека да обясним и защо е толкова важно да се разкрие, когато има един картел. По принцип се предполага, че ни цени не биха могли да нараснат неконкурентно, колкото пазара не може да поеме, ако пазара функционира нормално. Ако няма някой, който е с господстващо положение, т.е. да може да определя каквито цени иска, или ако не се извършват някакви нелоялни практики, които да заблуждават потребителите, или третия вариант е, ако има някакво забранено споразумение или решение на сдружение на предприятия, т.е. точно това, което говорим в случая за картелите. Грубо казано, ценовия картел е такъв, в който няколко потенциални конкуренти или реални конкуренти помежду си се разбират или по някакъв начин постигат съгласие съвместно да поддържат еднакви цени или еднаква ценова политика, които обикновено са над пазарните цени. Това може да е между определени дружества, но може да става и в рамките на организация, на браншова организация, която да се използва като, нека кажем, като платформа, в която да се разбират предприятията помежду си, без самите те да участват в някакви договорки. Точно за това виждаме и, че в случая производствата засягат и такива браншови организации на търговците. Тук за устни договорки ли говорим, като казахте споразумения? Всякакви договорки може да са. Може да са устни, може да са писмени, може да са дори неформални такива, които не са формулирани по някакъв конкретен реален начин, стига да се да действат целенасочено в посока такова съглашение, което уврежда конкуренцията. Колко трудно е обаче да се докаже картел? Доста трудно, когато говорим, например, за таен картел, именно предвид това, че много често, обикновено картелите не са явни. Рядко има така публично да се заяви, ние действаме в еднаква посока, ще поддържаме еднакви цени, въпреки че в решенията на комисията сега има такива индикации, че... Това не означава ли директно признаване на някакво нарушение? Да, би означавало. Много рядко и картел е писмен, защото предприятията знаят, че биха били разследвали за картел, така че твърде рядко подписват някакъв документ или разменят някакви мейли, в които се вижда такава договорка. Затова разследването на картели наистина е доста сложно, отнема доста време. Затова са предвидени и доста широки правомощия на комисията, включително да влезе в офисите, да изземе документи, да снеме... Какви доказателства са необходими, за да се докаже един такъв картел, като трябва да уточним, че Комисията за защита на конкуренцията образувала 3 отделни производства? Да, 3 производства образувала и към момента няма установен картел. Към момента комисията е установила, че цените се дигат без да е установила наличие на пазарна икономическа обосновка за това, както е установила някакви еднопосочни твърдения на различни представители на различните дружества. Да, това, което образува. Те казаха, да, че да. Има обосновани предположения за картел на цените в храните. Най-лесно би било да се докаже, ако установят някакъв документ, някакво мемо от среща или мейли, в които има някакво постигнато споразумение. Но това твърде рядко би се случило. Така че всякакви доказателства са възможни, включително и информация за разговори провеждани, ако може да се установи, разбира се, това, което е изключително трудно. Както и, разбира се, практиката на предприятията, ако показва следване на едно такова споразумение. Тоест, ако има някакви съмнения, които се потвърдят от действително последователни, еднакви ценови политики, еднакви начини на образуване на като цяло търговската политика на предприятията, това вече би било ясна индикация и група от такива доказателства би могло да се използва за крайен извод, че има картел. Господин Капаранов, това, което знаме, че в закона няма срок за това да бъде доказан един картел. Защо? Разследването на картел е едно от най-тежките разследвания за нарушение на конкурентното право. Както споменах, изключително тежко е, трудно е да се докажат, рядко има такива документи. Освен това има две фази на производството в случая. Даже след предварителното разследване може да говорим и за 3 фази. В момента КЗК ще събира доказателства, след което ще се събере да реши дали има вече обосновани твърдения, дали да отправи обвинения за картел. В
който случай би излезнало с едно определение към предприятията, те имат възможност да представят своите доказателства, за да оборят тези съмнения, да представят своите аргументи, да бъдат изслушани на заседание на комисията. Като обжалване, т.е. на решението. По-скоро открито заседание, нека да го наречем, защото после, след като излезе окончателното решение на комисията, то подлежи на обжалване пред две съдебни инстанции, но подлежи на обжалване практически относно глобата. Относно другите мерки, които КЗК може да наложи, те обикновено се изпълняват веднага, независимо дали има обжалване или не. Добре, сега да влезем в тези хипотези. Ако бъде доказан такъв картел и бъде установен реално, какви следват да бъдат санкциите, които ще бъдат наложени? Санкциите могат да са доста високи. Когато говорим за картел между предприятия, може да се стигне до 10% от годишния оборот за предходната година. Тоест тук действително говорим за доста високи санкции. Но нещо, което ми се иска да кажа, че не само санкциите като глоба са най-важното, към което е насочено едно подобно производство. Тъй като комисията постановява и прекратяване на нарушението, включително като може да наложи конкретни задължения на предприятията, поведенчески или структурни. В случай, тъй като говорим за картел, може би по-скоро биха били поведенчески, т.е. какво да правят. Комисията може да им наложи, освен глобата, да им наложи задължения за начина на... Те не може да определят цени или точно ценообразуване, но такива мерки, които да предотвратят последващо разбирателство. Както и има такава практика, използвана от комисията, макар и със съмнителен успех, например в картела за горивата преди време, вместо да се установи нарушение и да се наложи глоба, самите предприятия да предложат определени мерки, които те да спазват. Те да се задължат да спазват и да са отвъд това, което закона предвижда. Това ми звучи малко като споразумение между комисията и съответно нарушителите. Точно за подобно споразумение говорим, да. Да не се налага глоба, ако нарушителите се ангажират от тук нататък да извършват определени действия и да предприемат определени активни стъпки, които да не позволяват повече картел и които да подпомогнат развитието на конкуренцията. И ако не ги изпълнят след това, решението, с което не се налага глоба, се отменя и комисията има възможност вече да наложи и глоба. Това ли е същото, за което стана дума, че има такава особеност? Ако някой, да кажем, от веригите си признае, образно казано, че има картел, тогава да не бъде налагана имуществена санкция? Това е друга възможност за неналагане на имуществена санкция. Нека да се върнем на това, което преди малко говорихме, колко трудно се установява картел, как няма доказателства, които лесно да бъдат намерени. Единият начин за намиране на тези доказателства е, ако за да не бъде наказана голяма, да не бъде наложена голяма глоба на някой, той даде доказателства на комисията. В този случай, ако е първият, който даде такива доказателства, и ако те са такива, че комисията на база на тях може да установи картела, на първия, който си признае, не му се налага санкция. Ако има втори, му се налага намалена санкция и така това е един стимул за предприятията да представят доказателство на комисията, за да се измъкнат самите те от наказание. Добре, а след при тази процедура, след като бъде, ако бъде установен такъв картел, после какво се случва с веригите? Този картел може ли да доведе реално до понижаване на цените? Ами, именно тук зависи какви мерки ще наложи КЗК, които да ги задължат да... Както казах, КЗК не може да каже, ще ценообразувате с не повече от тези каква си ставка. Има ли някакви такива вратички, в които наистина може да се стигне до там, че да има такова понижение на цените, макар и не през задължението на КЗК? Ами да, всъщност КЗК точно това трябва да направи. Това е ролята на КЗК по принцип като регулатор. Не просто да установява нарушения и да налага санкции, но да осигури такава пазарна среда, такава конкурентна среда, която да не позволява или да спира на време картелите. Или нелоялната конкуренция, когато такава се извършва. Преди време беше установено точно за цените на олиото, фиктивни промоции, които подлъгват потребителите, че има промоция. Те отиват и после се купуват скъпо олио. Мисля, че преди около година имаше подобни санкции. Така че казах, как като цяло трябва да осигури такава среда. Включително и пак казвам, чрез налагане на такива, дали доброволни преди санкцията или задължителни мерки с санкцията, допълнителни мерки с решението. Винаги е по-добре да са доброволни, защото те идват от самите предприятия, те са наясно кое би проработило и
шанса да се изпълняват ефективно е по-голям, когато това стане с тяхното да се кооперират с комисията. Като си говорим за тези мерки, които евентуално освен тази санкция, която може да наложи КЗК, през колко време съответно после трябва да се проверява дали тези мерки се изпълняват? Това ще влезе в споразумението, включително, ако се стигне до такова споразумение, включително и действително на какъв етап се докладват мерките, какви доказателства трябва да се представят или съответно в решението на КЗК, когато установява такива поведенчески или структурни задължения. Има ли някакви конкретни фактори, които се вземат под внимание, когато се определя санкцията, която да бъде наложена? Да, тежестта на нарушението, пазарната структура, особености на конкретния случай, доколко са увредени потребителите. То взима се всички един комплексен анализ за преценка на колко точно да бъде санкцията. КЗК има подробна методика, определя се първоначално един основен базов размер, на база на който вече след това са смекчащи и отекчащи обстоятелства, се стига до прецизния размер, който се налага. Максималната санкция колко може да бъде? 10% от оборота за предходната година. Това е общото, което може да бъде. Добре, а по отношение на щетите, които са нанесени на потребителите, както вие преди малко споменахте, потребителите така или иначе през цялото това време са плащали едни необосновани, ако бъде доказан този картел, едни необосновани високи цени. Тогава те по някакъв начин могат ли да бъдат компенсирани, могат ли да си потърсят правата? Самите потребители практически нереално да могат да си потърсят цените. Най-малкото не се знае кой какво точно е купил, никой не си пази касовите бележки от всички хранителни стоки, които е купил. Но по принцип с едно от измененията на закона преди няколко години беше дадена възможност да се по облекчен ред да се търсят обезщетения за вредите от нарушения, но в случая то би било по-скоро от последващия във веригата, т.е. който е бил потърпевши и предишния от веригата, защото голяма част от злоупотребите и нарушенията всъщност касаят производителите и доставчиците. На тях им се налагат също така необосновани мерки. По-високи цени и при тях вече може да има някакво по-ниски компенсиране. По-ниски цени им се налагат такси, които трябва да плащат. Това е едно от нещата, които в случая КЗК е установила, че доставчиците, които дават към веригите, трябва да плащат такса за реклама, такса за по някакъв начин разполагане, такса за промоции. Те са различни такси, които им се налагат. Лесно ли може да се поддържа един картел в дългосрочен план? Зависи от пазара, зависи от структурата на пазара. В случая комисията е установила за сега на база и на такъв анализ, който е направил на този пазар, че той е с висока степен на концентрация. Тоест има няколко големи водещи участника. В такъв пазар с няколко участника, без по-малки и агресивни играчи, е по-лесно да се поддържа картел. В един динамичен, бързо развиващ се пазар, където има малки, големи, новонавлизащи участници, много трудно може да има картел, защото дори примерно три от предприятията се разбрали, ако се появят ново, четвърто и пето, които веднага пуснат конкурентни цени, адекватни цени, то потребителите биха се насочили към тях и картела не би бил устойчив. Реално сега заради високите цени, които всички ние виждаме по магазините, започнаха тези усилени мащабни проверки и съответно с тези проверки по някакъв начин могат ли, как да кажа, могат ли да се въздейства по този начин и да се докаже, че всъщност този картел е бил в по-дългосрочен план, защото проверките сега повече зачестиха. Да, това между другото е едно от по-така нещата, които трябва да се обърне внимание. КЗК би трябвало да следи за картел и без този публичен политически натиск, без такива резки движения в цените. Защото действително, ако го нямаше този натиск, обществен, политически включително, от Министерски съвет имаше, от омбудсмана, от КЗП, от къде ли не. Да, може би всички се надигнаха, защото наистина на хората не могат да се справят с тези високи цени. И много често ние в нашото предаване казваме, че едвам свързат двата края. По отношение на разходите, които имат, което е основно свързано и с основните хранителни продукти, които купуват. Точно така. И затова това е един проблем в правоприлагането. В случая, че не е установен и спрян картела преди да се стигне до тези драстични, включително това драстично недоволство от хората. Би трябвало в хода на разследването, ако се съберат достатъчно доказателства, да се види за какъв период назад е съществувал картела. Между другото, продължителността на нарушението... Това може ли наистина да се проследи във времето?
Защото оказва се, че е много трудно да бъде доказан картела, но може ли това нещо да се проследи? Зависи какви доказателства има. Ако примерно се намери някоя мемо от определена дата, от която се казва, айде да поддържаме такива цени, то ще е ясно, че от тая дата нататък поне функционира. Започнало това споразумение. Но това е твърде малко вероятно. Вероятно, дори да се установи картел, ще се стигне някаква ориентировъчна начална дата, предвид от кога почват еднотипни практики или еднопосочни, дори да не са еднотипни, на предприятията или на техните сдружения. Така, друго нещо, което ми се иска да коментирам, което също е в фокуса и на КЗК, е една безпрецедентна санкция, която беше наложена на Лукойл от 70 милиона лева заради господстващо положение по отношение на данъчните складове. Оттам също се предвижда още една санкция. Това какво трябва да означава? Какво ни казва това? Тук бързам да кажа, че това е друга форма на нарушение на конкуренцията. Както споменах, те могат да са забранени споразумения, както е картела и господстващо положение. При господстващото положение един участник на пазара може да налага цени или условия, грубо казано, може да прави каквото реши на този пазар. В случая говорим за пазар на едро практически при Лукойл. Тоест може да налага на останалите определени, най-често непазарни изисквания. Да кажем свръхцена или да ги кара да поема допълнителни задължения, за да могат да работят с него. Това е другия основен начин да се увреди конкуренцията в полза, некоректна, разбира се, на този търговец. От една такава санкция какво обаче може да произлезе от нея? Същото. Последиците са същите. Пак могат да се наложат мерки, включително структурни. Имало е случаи не толкова в България, но в други конкурентни ведомства, които са разделени предприятия. Задължава ли се някой да продаде част от предприятието си, за да няма такова господстващо положение, или им се налага задължителна определени клаузи, които да включват в своите договори, за да не се стига до такива злоупотреби в случая. Само по себе си господстващото положение не се наказва, наказва се когато неправомерно, когато се злоупотребява с него, когато се извлича неконкурентно предимство, нелоялна полза за този, който го притежава. Благодаря ви много за този разговор. И аз благодаря.